Уважаемый господин президент, уважаемый президент Стоянов, уважаемый господин министр, уважаемые представители на институциите на местната власт, скъпи приятели, днес отново сме в Белене, за да отдадем почет пред хилядите жертви на тоталитарните режими на 20 век и да сведем глави пред паметта на земеделците, на демократите, на инакомислещите политици, интелектуалци, духовници, преминали през лагерите на смъртта. Остров Персин е територия на свободния човешки дух, проправил пътя към свободата. Преди 67 години тук комунистическата власт създава най-големия концлагер в България за политически противници. Това място е свързано с съдбите на много страдалци, които ние никога няма да забравим, защото споменът за тях ни прави по-силни и ни задължава да извадим на светло истината за репресиите, за гоненията, за потъпкването на човешкия дух и достоинство. Все позорни факти от времето на червения терор. От Обединени земеделци смятаме, че е време черните страници на комунистическите репресии да бъдат прочетени до край от обществото ни. Защото мракът ражда задкулисие и тайни и явни зависимости. Парк Мемориалът на жертвите на тоталитарната система е необходим на България, защото всички ние и най-вече младите поколения трябва да познаваме истинското лице на лагерите на смъртта и да помним саможертвата на мъчениците на свободата. Темата за комунистическите лагери трябва да бъде част от учебниците по история. Тази история е необходима на младите поколения и на всички българи, за да не позволяваме нови посегателства срещу свободата и демократичния път за развитие на България. Поклонението тук, на остров Персин, е като песен на свободата, за която огромна заслуга имат мъчениците от Белене. Тяхното силно присъствие усещаме днес. Тази земя под краката ни е свещена, защото тя е напоена с скръпта, с страданията и надеждите на много наши сънародници, преминали през ада на комунистическите репресии. Аз днес съм тук да се поклоня и пред паметта на моя дядо, земеделецът Иван Янакиев, както и пред паметта на хилядите последователи на земеделските апостоли Никола Петков, Александър Стамбулийски, доктор Геме Димитров, които преминаха през ада на тоталитарната система. Концлагерът в Белене е белязал съдбите на хиляди българи. Наш дълг и отговорност е да ги помним, да пазим спомена за тях жив и да изпълним техния завет, да продължаваме да се борим и да отстояваме пътя на България, свободна, независима, демократична. Дълбок поклон пред мъчениците от Белене. Давам думата на господин Митко Нитов, наследник на репресирани родители.